Точно до чинията на връх Бузлуджа беше монтирана кабина за полицията, която вече ще охранява монумента денонощно. Причината за засилената полицейска охрана е така наречения черен туризъм, при който почитателите на екстремните преживявания влизат през въздуховодите на съоръжението, за да го разгледат, без въобще да се замислят, че то е изключително компрометирано и така рискуват живота си. Инициативата за поставяне на 24-часова охрана е на областният управител на Старозагорска област Гергана Микова. Почти ежемесечно, даже някога и по два пъти се налага да бъдат покривани наново въздуховодите, от които се влиза нерегламентирано. Последния случай беше разбита вратата, която води към пилона на съоръжението. Това е изключително опасно, защото има хора, които са привърженици на екстремните изживявания, да кажем, и рискуват собствения си живот, като се качат на пилона. Нерядко там са качвани и деца. Затова е изключително важно да бъде обезопасено съоръжението. Интересът към чинията е голям не само от български, а и от много чуждестранни туристи, медии и филмови продуценти, и именно заради това ще се направи всичко възможно в един по-късен етап да бъде осигурен макар и минимален достъп. След известно време, когато бъде обезопасен макар и малък участък, да бъде осигурен достъп, но знаете, че всичко това зависи от времето, в което ще влязат специалистите, ще се произнесат по това доколко обектът е опасен и доколко може да бъде обезопасен маршрут. Аз искрено се надявам, че това ще стане достъпен обект. Най-малкото заради интереса, който има, и заради това, че в крайна сметка потока от хора няма как да бъде спрян. Ограничаваме ги, за да не рискуваме живота им. Кабината е оборудвана с всичко необходимо за работата на дежурните полицаи, а до нея е прикарано електричество.